Искам да уверя българските граждани категорично и ясно, че МВР съвместно с прокуратурата и с ДАНС ще вложи целия си ресурс и ще упражни всички законови правомощия да обезпечи честен вод и на втория тур на изборите. Ще гарантираме нормалното упражняване на изборните права на гражданите и няма да допуснем нарушение на изборното законодателство. Уверявам ви, че към днешна дата сме направили внимателен анализ на всички рискови места и секции, където сме регистрирали до сега нарушение на изборното законодателство, и именно на тези места ще ги обезпечим с максимален брой полицейски служители и служители на Главна дирекция Жандармерия. Така че нека гражданите бъдат спокойни и всеки да е наясно, че отивайки до урната може да упражни нормално правото си на вод.